Движа се в посока Исперих. Този клип вече го правя пеша, за да ви покажа как служителите на реда не спазват законите. А иначе са с претенции ние да ги спазваме. Става на въпрос за ограничението на скоростта. Скрили са се като мишки долу в ниското. Сега ще ги видите след малко за дърветата. Без обозначителен знак за радар, че се снима. Ето така ще се види много хубаво, защото има случаи, когато казва, че знака е паднал от вятъра. И сега вече няма как да е паднал от вятъра, защото въобще няма такъв знак, който са длъжни да го сложат, при положение, че са включили радари, снимат за скорост. Да, спор няма, ето. Минава се с голяма скорост. Видно е, че не се спазва ограничението. Няма нищо лошо да се застане, да се снима, за да се научат да се спазва. Ето. И този със сигурност минава с по-голяма скорост. Със сигурност е над 100. Ето, намалихме. Явно видях, че снима. Да. Ето и техни колеги минаха. Бавничко. Ето ги, къде са застанали. Снимат си. Двама човека с радари. Останали си вътре, пушат си цигари, отворили са си вратите да се охлаждат. Номера е 9464 РР 9464 АС. Ето. Добър ден! Ама и вие нямате право да снимате, като няма знак. Аз съм го... Знака до сега съм го снимал от съседното село идва. От съседното село. Няма знак за радар. Няма. На клипа се вижда всичко. Ако вие го виждате, надявам се и хората да го видят. Клипа ще се прати където трябва. И на господари на ефира ще се даде. Ами да. Може ли да видя документите само? Да, ще ви ги дам. Ето, почваме с документи на проверка. Ето документи, трябва да има по някакъв начин клипа да се махне. Ето ще им се представя. Ето ги документите за проверка. Добър ден, аз съм главен полицай, ти си. Да, приятно. Доберете си. Да, аз ще си ги взема. Само да видя. Да, запишете ги. Каква е причината за личната карта, че им се проверява? Понеже ходя пеша. Не, че който пиша, нямате право да снимате. Нямам право да снимам. Менен сме. Аз си снимам природата, вие сте сред природата. Вие така сте застанали, че сте сред природата. Аз снимам пък, че ми диктувате номера на колата. И много добре сте се укрили, сте застанали тук. Еми не знам, аз из цяла България ходя такова нещо, такова своеволие, само тук виждам в нашия край. На другите места няма такова своеволие. Хората си слагат знака, няма нищо лошо да снимате. Благодаря и аз. Лек ден и на вас. Моля? Да? На изхода на селото има табела за край на населеното място. На изхода на селото си има... И до тази табела за край на населеното място има поставен знак Е24. Ма вие, за да снимате на това място, трябва да имат приносим знак, който вие трябва да го поставите на определените метри.
Добре, аз точно от тук сега ще се върна наобратно. Да, вървите. Има го на клип. На колко метра е това нещо? Вие много добре знаете на колко метра трябва да го има този знак. Знаете, че не сте спазили. Приятен ден, нямате право да... Приятен ден. Да, няма право, вие имате право да снимате така. Да, излезе, че имал знак, който аз не съм го бил снимал. Сега ще поваря до съседното село, около, предполагам около 3 км, където трябва да го има този знак. Да го видим къде е този знак. В селото имал знак, на пътя е 24. Приносим знак, явно въобще смятат на идея, че трябва да сложат. На около 150 метра от патрулната кола. Някои намалят, някои не ги вълнува. След 150-200 метра ще разберат за кой мятам. Сега... Ето, до тук са около 200 метра и няма. Няма знак. И тук най-вероятно хубаво е тук да си го сложат евентуално. Ще се вижда. В момента където са колите, те там са застанали. В дясно. Смятам, че това е достатъчно. Има ги със сигурност 150-200 метра. Но не са такова ли. Не са сложили обозначителен знак. Ами ма пращат в съседното село да съм видял този знак. А такъв знак няма. Със сигурност няма. Варианта да има такъв знак е... Ако техни колеги отидат и сложат, но... Не знам дали ме разбират. Хората мятам има. Мятам да намалят. Който намаля. Ще се спести. Акчето, въпреки че е малко незаконен. Това не е малко.